От Испания. Това са двама състезатели. Йоанна Панете. От Румъния. От Румъния, извинете, да. Хубава поддръжка, изпълнена с висока скорост, чисто, прецизно. Тя падна, така че упражнението няма да бъде зачетено, което ще доведе до намаляване на оценката от съдиите за трудност, но също така и от съдиите за артистичност. Съдиите за артистичност особено държат на перфектното изпълнение на съчетанието без падане. При едно падане те намаляват оценката за артистизъм, а при две падания дават оценка неприемливо за артистизъм. Тоест, един състезател, ако не е от висока класа и да изпълнява безгрешно упражнението си, няма начин да получи висока оценка за артистичност, каквато и хореография да направи. Две падания водят до неприемливо изпълнение по критерия артистизъм, който е една част от оценката за артистичност.